Мегатрон за пореден път показа класа в избора си на машини за българския пазар. Фаворитът в портфолиото им е брандът John Deere, вечната техника, както я наричат фермерите. На Бата Агро бяха показани новите модели трактори от сериите 5M и 8R. Новата серия 5M на John Deere вече се произвежда в Съединените американски щати и обхваща трактори с мощност от 75 до 115 конски сили, а новата серия 8R е с подобрени характеристики на двигателите, с увеличение на мощността с плюс 10 конски сили на всеки един от моделите. Новите модели от серия 8R са с обновена кабина, както и с обновен команден център, който вече е от поколение 4 на John Deere, който дава увеличени възможности по отношение на навигация и управление на трактора като цяло. Освен че мощността е увеличена с 10 конски сили, при John Deere все още нямаме използване на допълнителни течности към трактора, освен дизела. Технологията, по която са направени 8R машините, е само дизел. Тоест, освен нафтата, не си платя никакви други добавки. В трактора John Deere 8370R са внедрени интелигентни решения по отношение на навигацията и управлението. Тракторът е напълно оборудван с навигационна система, в момента с точност от 23 см, с възможност за надграждане. За първи път представяме и нашия най-нов дисплей в България. Нашия трактор също така е оборудван с система за следение, наречена JD-Link, с помощта на която може да се виждат всички данни от машината, като натоварване, разход на гориво. John Deere е с премиери и при роторните зърнокомбайни от S-серията. На практика роторната концепция може да се разделя на 4 части. Захранване с маса, увършаване, сепарация, отделяне на масата. Почистващата система на John Deere включва и предпочистващо сито, което ще рече допълнителна площна сепарация. Комбайна е, така го наричаме, интелигентен, но какво точно включва интелигентното? На практика то е с автопилот, освен това има JD-Link системата, комбайна може да следи къде ходи, какво прави, също така реално колко работа върши, колко стои на празен ход. Също така има интерактивна настройка на комбайна, което ще рече, че самата машина дава съвет на оператора как да се направят настройките на машината. Има отдалечен достъп към дисплея, т.е. от разстояние може наш сервизен да погледне на дисплея какво става, как да помогне на оператора. Също така и с диагностиката може да я правим директно от наша база. Комбайна зад нас е специално поръчен, това е Оризо комбайн, специално произведен за ориз, за жътва на тази култура. Както знаем, това е доста абразивна култура, което ще рече, че всичко по комбайна трябва да е подсилено и износоустойчиво. Също така хедера е специален, за първи път в България го внасяме, специално за ориз. Няма целошне, който, нали, да прибира масата, прибирането става с транспортни ленти. Зърнокомбайнът показва отлични резултати при жътва на пшеница и ечемик.